Кратка разходка до красивия водопад на село Първенец. На 11 км югозападно от Пловдив се намира село Първенец, до което се стига за 15 на минути с автомобил. След селцето продължавате по главния път към Храбрино, където ще видите отбивка и широк паркинг. Пътеките до водопада са две, от двете страни на реката. Единият път минава през малко дървено мостче, отляво на което се намира заведение Мелницата. По пътя има обособени места за почивка. Маршрутът е лек, приятен и подходящ за цялото семейство. Водопадът до Храбрино е добра идея за кратка разходка сред природата след дълъг натоварен работен ден. Той е малък, но пълноводен, през по-голямата част от годината. Покрай него може да видите различни растения и животни. Мястото е красиво и много зареждащо.